Нашия доклад е разработен с колегите ми Зоя Ахмедова и Мила Кирилова под ръководството на доцент Диана Димитрова и избрахме темата «Причини за избор на оперативно родоразрешение сред бременните жени в България». Според Световната здравна организация, дела на оперативните раждания не само у нас, но и в световен мащаб драстично нараства, като у нас достига 43%, а на места дори и повече, като в частните клиники се отбелязва и ръст от 80%. Именно това бяхме провокирани, за да вземем решение да направим нашето изследване сред бременните жени. Според Световната здравна организация, цезарово сечение над 10% не се свързва с намаляване на майчина и детска смъртност, а ефектът от него в краткосрочен и дългосрочен план относно перинаталната заболеваемост, педиатричните последици, психологическото или социалното благополучие както за майката, така и за детето са неясни. Целта на изследването ни е да се проучи и сравним мнението на бременни и небременни нераждали жени по отношение на високия рейтинг на оперативните раждания у нас. Използвахме анкетен метод, като три от въпросите в него бяха с отворен въпрос. Проучването направихме сред 40 бременни жени, 30 небременни нераждали през месец юли 2016 година в град Велико Търново. Анкетите от бременните жени събрахме от женски консултации в Великотърновската болница, а от небременните и нераждалите жени от висшите училища в града. На въпроса защо жените раждат с секцио, както е видно, повече от 50% от бременните жени отговарят, че водещата причина е страха, следвана от съвет от лекаря, на който имат доверие. Като същото време искам да отбележа, че в анкетите 100% от бременните жени отговарят, че всъщност искат да родят по нормален път. Като може би като начин за справяне с страха, повече от 60% от жените биха направили избор на екип, 25% отговарят, че няма да направят такъв поради лични съображения или поради финансови причини. Страхуват ли се от раждането? Както е видно, по-скоро да, е почти еднакъв процент, направо еднакъв при бременни и небременни жени. При небременните категорично да, е доста по-висок процент в сравнение с, бременните жени, като това се обяснява с защитните механизми, които се проявяват в хода на бременността. Голям процент от жените и бременни и небременни заявяват желанието си съпруга да присъства по време на раждането. Дали това е за да бъде съпричастен, дали е за да бъде като подкрепа или отново начин да се справят с стреса. Те искат да бъде там и 30% заявяват желанието си там да бъде медицинският екип. Въпреки заявеното желание на бременните жени да родят нормално, голяма част от тях все пак раждат чрез цезарово сечение. Мнението на лекаря е от едно съществено значение за изхода на бременността, като са необходими допълнителни проучвания и анализи в подкрепа на твърдението, че услугата избор на екип е предиктор за абдоминално родоразрешение. Благодаря ви и аз за вниманието.